Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 мини-игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Чакай малко. А, добре, вече снимаме. Опа, някой умря. Брат, тая кола няма потегляне. Абе, не бързите разкачате, бе, брат, може се върне! Знам. Ето, върна се! О, Хромо! Айде, лети, лети, Тофифи. Тофифи. Ред Бул дава крила. Това пък за хубаво казва. Дава крила, бе. Тук някакъв се беше написал нещо като Ред Бул и ги прочетах Ред Бул, а то не е Ред Бул. Опа! Мале какъв голям скок направи, 47 метра. Замах дълго. Скок зареди ми, моля ти се. Ох. Ударих някой. Че странично. Добре, двама умряха, тука трима. Мене ще ме изкарат. Не, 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 трябва се завъртя, трябва се завъртя, брати се бе! Брат, трябваше да се завъртя, аз умирам. О! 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 Въй, не мога да повярвам как оцелях. Не бе, покемоне! Аре, разкарайте си, искам да се да се оправя. Скачаме, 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 бързо! Кагай! Айде, гледайте сега как няма добро това. Оп! Перка, перка, перка! Бе, Гошо, да стрега се, бе, брат. Не! Не, прецаках се! Я го това, брат, да поема луда. Фак! Айде! По-скоро той поема луда на нече. Гледай сега, гледай какво се гледай. Стигаме, стигаме под мята! Колата ми пуши. Оп. Ти спуши главата на тебе. Оп. Гледай сега, оп! Монстър е здравей. Брат, ви към остра, ако правите някакви каскади, прави сладко. Ахахаха, Ред Була се прецака. Ред Бул да. Как съм жив? Колата ми... Моля ви, умрете. Колата ми... Той е пил, бе, не Ред Була. Знам, ма ми хареса повече, но викам... Монстър е, ще читваме ли? Ба, дага! Гле, как се удари с... Гле, как се удари с Гошо! Ай, гле, на кръвец съм се запамил. Опа! Дай, убей, Гошо. И сега ще се върне за нас, не се върна, той огръмна във въздуха. Красива смърт! Гледай кот се! Не! Не! О! О! Господ беше с мен! Спечелих ли го? Спечели го! Хайде! Удри! Ало, се спечели мода, където всички ги размятат като в миксер. Е! Аре да не умра! Тебе не те размятаха. Да бе, да. Пак ли насам бе? Скачваме. Яхнаха ме. Коцо, това не е добре, малък си да те яхват. Кога обърна резбата? Котио! Леко да не се задавиш само, че... Ти наистина си Котио! Аз си мислих, че си тигър, че ама... Той е черен котак. Още е котенце. Готенц. Брат, тази линия се движи по-бавно от... не знам. А, чакай, трябва да обядам нещо. Айде, монстре, не бързай. Мъкни, трябва да ги сказа шорти. Какво трябва да направиш? Шорти булета трябва да го убия. Леле, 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 как ги разпомята? Коце! Умри. Той е бъгнал. Той играе ли го въобще? Не ми е заредил заради. Линията не ми е заредила. Умах заради съотборник. Аз опитах да убия крадеца. Чакай, но чакай да го убия. Крадец тука няма съотборници. Ми, те да знам някакво да ги спата си пък. Аз скочих лекичко. Газ, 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 бегай, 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 бегай. Yes! Yes, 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 добре. Това се върна, не! Умри!
А! Вече моля се, чийтва! Скот, се върни. Да, няма се върни. Скот! Дидо, гори! Май гръмна. Марто. Предсаках ли Марто? Кажи ми, че го убих. Не. Умри, Марто! За малко. Защо пак се върна, бе? Да, брат, кой ми се връща пак? Кота се умря. За втори път пак се върна. Коти! Червеле, ой, червеле. Ааа, хайде, предсакаха се! Само ние може да читвам, ей, не вие. Монстър е. Шатълпна с тебе на нещо. На мене още не ми е заредил. От култури се опитам. Монстър е! Йей! Брат! Добре. Жив ли си, бе? Беги, бе! Арве, Руснак, трябва да си по-силен. Айде, ще поема един удар от линията. Още един. Добре. Хромото... Монстър е! Монстър е! Карма. Карма. Чу, как ни бъде? Айде! Чу, ме вързал. Пак оживя. Защото, нали знаеш най-слабите най-им връзва? Монстър е. Кажи бе. От мен за 30 минути колко процента ми заради? Не! Чакай, ти още... Какво си е? Ние сега ставаме, what the fuck? След това ли? Колата ти пуши. Не! Умрете! Това ставам. Колата ми пуши! Не, точно 18% ми стана. Ми Фокс... Защо не излетя? Защото аз мога да скачам. Брат, умрете и аз един умря! Нямам какво да направя. Василе, после утре или други ден ще говорим, имам една оговорка. Гошо, умри! За читя ли? Да, не казвам. Какво оговорка имаш? Да, добре. Yes! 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 Айде! Удри! Василе, поздравявам ти, официално си човека с най-голям късмет в тази игра. Тука, не, тука ми наследи късмета. Ти си моя наследник. Оооо! Брат! Вие сте твари гадни, брат! Трябва да бутна някой. То че да се изфъгли. Деймара! Аз ти изчаквам. Ама... Оле, умря. Брат, аз съм с българска линейка, оранжева! Не, тя, а не, аз видях, че се питват. Тя ме... Кой те бутна? Кой те бутна? Крадец! Живей, крадец! Крадец! Дървото те спаси! Бат! Лекара! Таксито ще го бутна сега. Blue Crazy, това се направо като се едно ще убира врат нещо. И... А, крадец, здравей! Чай, извинай. Бе, бутнах таксито. Тира някоя ти шива. Покемона май ще умре. Чай, малко му помогна. Силе, къде си? А, ти си с друго име, ей, мазник мръсен. Ами, Коце, спри ме! Кво име? Аз съм Руснака, защото съм бат, с... Бутнаха ме! Другия Steam аккаунт, нали? Играх със Сигур преди. И защо си го кръстил аккаунта Руснака? Защото... героя ми е Руснак и затова. Убих Дидо. Чай, ще ти помогна, Коце. Моето просто си избива хора. Айде... Окей, малки тука, знам какъв е това лак, дед го изкарва от някъде. Чакай, да, че... Коце, умри! Умри, Котчо! Не, трябва да се върху на ръгу. Убийте Мънки! Мънки го гледам как ви турмози вече 2 години. И то се си убих. Убийте Руснака, защото не е с руска линейка. С руска линейка съм! Не, руските са стари рендета. Виж, че пише сука блят отзад. И да пише, не е руска, по сега няма такива линейки. Там ползва по-зле от български. Ай, то умря! То умря! Нашибах го. Ай, паднете, бе! Ма как ви сте си? Аз никога не бил Мънки. Знаете ли, че той е жив? Мънки пак въобще. Да. Той ще... Айде... Той е убитал 10 човека, докато вие го игнорирате. Сега ще губи аз. Никой не се опита да го убие. Аре, бе. Той просто ми сфарми и сега ще го спечели. Няма да го спечели. Ще го спечели. Го руски. Той е Каспар Дубчето. Ай, умира. Той умира отпред. Айде! Айде! Айде, Васи! Аааа!
Брат, как има сила да ме изблъска? Ето така ти казвам, кой нещо някакво му лаги, като те блъсва и ти изстрелва на 10 км. Аз за това ти казвам, че викам, че това е Руснака, а не Васил, и ще го спечеля и умря. Брат, клинеката му беше по-силно от моята. Дай да се пазим, дай да се пазим, да го убием по-допре. Кой? Кажи се. Не бе, ти сам умра. Е, жив съм, Ох, не мога да набера. Аз умрях, изнесоха ма. Пуснахте монстъра. Тия линейки са много мощни, бе, човек. И нямат спирачки. Аз не мога да се върна, оставете ме да се прибавя. Коце! Брат, там е блъсна още веднъж и виж ти. Не, мънкито до костелите, просто си рипа. Чай, такито. Ма аз не мога да си рипа към движението, брат. А, влязах, не мога. Гошо го изкарах. Коце, пазима, стой. Абе, Коце, тъпли си. Е, бати карма, то умря, май шортото, да, вече убих двама или не знам колко и аз. То лагна. Аз не ги докосвам дори. Линейката ми отказа, моля те. Да, ти че ми даде насилка, пич. Мале, тук стана мале. Монстърът цъкни С и виж за тебе какво става. Знам какво става зад мен. Чакай. Мънкито се опитва. Монстъре! Помагам ти, бе. Много ми помогна. От мен идва армия. Топ пич умре май. Зад на моя екран, на задницата на линейката на монстра съм отръсал. Монстра кара се насрещното! Уби го, браво! Уби го! Уби го! Уби го! Чакай толкова. Чакай, надолу трябва. Пак сме малко, 5 човека. Мънките умря, yes! Аре бе, това къде? Монстра, пази се! Но брат, аз не знаех, че идва зад мен. Смисъл, стори мисля, че е надолу на жълтото и мисля, че ще мога да спра. Той е бил точно зад мен. Айде, убих го, отмастих за тебе. Едно в едно съм отново. Сега пак ще го загубиш. Кой е с мен? Много ще умре сам. Много ще умре сам. Кой е той, бе? Този брат, как се дави нагоре директно, браво. Брат, то не е гледали по малко. Давай, дръж го така. Чакай. А, е, бати, можете ли не? Можете са. Аз това ти казвам. Лагна ми. Васи, убите! То те уби! Брат, съм се събрал! Брат, тъпата линейка, бе, човек! Не мога да я карам! Дай буста! Брат! Как може да объркам кончето с напред и назад? Внутри! Охо! Топото къде излетя? Брат, ама така цветовете много светят и нищо не виждам. Ето тук. Взевете прецакан. Бяло. Бяло. Хем по-чисто, хем по-лесно, с бялото ми е чудесно. Атаре, падай бе. Падай бе! Пускай го и към умре. Ей, не успя. Добре, оцелях. Тук стана някакво меле. Мен тук ме млатят. Пак ли тебе те фокусират целият сервер, бе, Фокс? Брат, разкари са. Пет човека ми правиха сандвич. Не! То падна! Карма! Карма! Не, аз факъпнах. Цъкнах бутона за назад, докато иска да цъкна то напред. А, видя ли ме, монстре? Аз това ти казах, че аз това го правя много пъти, защото съм непохватен. Аз не съм, обаче... Видя ли го той? Опита се да дойде към мен, брат, и падна. Аз бях перфектно жив и просто си дадах назад и си хвърлих от рампата. Еми като мен? Зелено? По-зле от колкото при тебе. Опа! Ой, то падна! Мене ме дразни осветлението, брат. Това е... Да, осветлината е ужасна. Че гърчове ще получиш. Това ако някой човек има епилепсия, не знам какво ще се случи. Ще си умре на място. Опа! Айде, Дидо, замина! Айде, Гого е... Как му върза... аз съм гаден! Бе, има един Гошо и има един Гого. Убийте се, бе! Ай, брат, кафявото тука не се вижда на този мод с тази светлина. Един е Гошко умре. Добре, сега е време и другия. Да се неутрализират. Май, то как лагва?
Той е АФК. Василе, пак ли ще си хвърлиш сам? А не. Кът мен. Не. Саш, ще ми хареса да се. Опа, топо замина, добре! А, това ми, го печа. Брат, винаги като остане някой друг цвят на рампата, опитай да застанеш на него. Василий, умирай, Василий. Всички ли са мъртви? Да, освен Васил. Папа. Той ще е втори. Да, втори. Сиво. Имаше за тебе. Я спечели го! Имах буст! Хе-хе! Айде! Василе, само да ти кажа, това беше най-анти... Също добре, добре, победата беше интересна, но не беше заслужена. Чакай, защо? Защото се изтъркатлясах с всички наведнъж. Еми, брат, те ме запушиха! Вау, не мога да повярвам, че Хупъра го спечелих два пъти. И то поредни пъти, вау. А, след което на сумото много тежко, ама много тежко ме заболя с тези две втори места. И последното, Калардаша, там разбира се добре, че имах буст, иначе щях да умрам. Та, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!